Здравейте отново! В това видео ще продължа да ви разказвам историята на Блич. Ако не сте видяли част 1 за Soul Society арка, ви препоръчам да го направите. Нека да започнем. След ужасния филър арк, който получихме след Soul Society арка, се връщаме и разбираме за нов вид хората, които са без или с полумаска и притежават Занпактот. Урио Ишида се среща с баща му, който му казва, че има как да му възстанови силите, след като той ги загуби, когато се биеше срещу Майури. Говорейки за бащи, разбираме, че Неичиго баща му е бивш капитан и се срещаме с Вайзардите, които са шинигамито, притежаващи холоу сили. Обаче холеутата с Занпактота се наричат Аранкари. Първият Аранкар, който виждаме, е нищо особено и се води недовършен. Много бързо виждаме колко силни могат да бъдат, след като срещаме Ями и Укиора. Орихиме праща един от нейните феички, който бива унищожен като муха, а Чад просто го разбиват. Дори Ичиго бива спрян набързо, но добре, че Юруичи и Юрахара го спасяват. След това виждаме как Ренджи, Икако, Юмичика, Мацумото, Хицугая и Рукия са в светът на хората, за да са наблизко, ако аранкарите нападнат. И точно така става. Грим Джао и още няколко по-слаби аранкари се появяват. Няма да коментирам всички битки, но една от най-интересните беше Икако срещу Едрат. Разбираме малко за неговата история и разбираме, че е тренирал Ренджи, което го прави доста силен, което само се потвърждава, като виждаме това. И така, нека преминем към Грим Джао срещу Ичиго, което не беше много дълга битка, защото Толсен се появи и развали парти. Ичиго разбира, че е слаб и иска помощ от Вайзардите, за да разбере как да контролира холоу силите си. И останалата част от този арк е как Ичиго тренира и виждаме как Айзен се интересува от Орихиме. Продължаваме тази част с тренировката на Ичиго, докато аранкарите не се завръщат. И този път виждаме, че Грим Джао е без една ръка заради действията му по-рано. Ичиго, който не е готов, решава, че ще отиде да помогне, въпреки че не може да контролира маската си повече от 11 секунди. Но добре, че това е аниме и той се биеше над 3 минути с маската. Също виждаме малко по-скучни битки, освен тази с Орахара и Ями. И след най-дългите 11 секунди, маската на Ичиго се чупи и Грим Джао пак го пребива. И така Шинджи се показва и виждаме малка част от силата му. Но разбира се, пак се прекъсва битката, този път от Укиора. Тази атака от аранкарите е била колкото да разсеят всички, за да могат да отвличат Орихиме. Разбира се, Ичиго, Чад и Урио решават да отидат да я спасят. И така те стигат в Хуеко Мундо и там се срещаме с нова група от герои. Нео, Пеше, Дондо Чака и Бао. Рукия и Ренджи също се присъединяват и те се бият с пясък. След това те влизат в Лас Ночес и разбира се, че трябва да има разделни пътеки, за да може да видим всички как се бият. И така, след като вече влязохме в Лас Ночес, започваме с първата битка на Ичиго срещу Дон Панини. Той не е нищо специално, но Ичиго го остави да го победи, защото е арогантен и не иска да използва силите си по по-слаби аранкари. След като той наранява Нео, решава най-после да използва маската си и го побежда. Няма да коментирам много другите битки, но ще направя бърз овервю. Урио и Пеше се бият срещу Йо-Йо момичето и той използва Зеле Шнайдер за първи път. Преминаваме на Чад с по-традиционна битка на сила и той използва едно от любимите ми умения. Рукия се бие срещу спада номер 9 Арионеро, който е по-силен от нея с неговата Resurrection форма, която прави така, че той да абсорбира всички сили и спомени на холетата, които е погълно. Тяхната бройка е около 34 000, което си е доста. Близка битка между тях, но накрая Рукия активира меча си. И го побеждава, но със сериозен кръвоизлив. Първата битка между Ренджи и за опора няма да я коментирам, защото не е толкова интересно. И най-после се връщаме при Ичиго, който се среща с Укиора, което не свърши добре за него, защото Укиора го побеждава без даже да използва меча си. Въпреки че виждаме колко е силен, разбираме, че той е само номер 4. Това означава, че има още 3 спади, които са по-силни от него. Грим Джао взима Орихиме от затвора, за да възстанови Ичиго. Само и само за да се бие отново с него. И това е топ 5 битки от
Bleach с новата анимация виждаме доста яки сили и от двамата. Ичиго го побеждава, но Итора се появява. Ичиго, разбира се, няма как да го победи, защото току-що се би с Гринджао и бива пребит, докато не виждаме истинската форма на Нео, но тя има същата слабост като Ичиго и точно преди да го победи се превръща пак в детската си форма. Всичко изглежда безнадежно, докато не видяхме познато лице. Най-после, малко подкрепление и виждаме една уникална битка Ноитора срещу Кенпачи. И двамата са силни и се стига до края, където Ноитора активира Resurrection си като power-up, а Кенпачи просто хваща меча си с две ръце и с това го побеждава. Зомари срещу Бяко е горе-долу интересно, той идва да спаси Рукия, разбира се. Виждаме неговия банка и той го побеждава. Следва Майюри срещу Зелопоро. Майюри просто го другира, така че за него времето да тече 1000 пъти по-бавно и така го побеждава. Ичиго и Улкиора се срещат пак. Ичиго няма шанс, освен ако не използва маската си. Те се качват над Лас Ночес, където започва да става сериозно. Улкиора на 100% има най-яката трансформация, наречена Мурсиалаго. Виждаме едни от най-уникалните умения, като Гран Рей Серо, неговите Серо копия и Серо Оскура. Той от сега бие Ичиго, но решава да му покаже наистина колко е над него и активира втората част от Resurrection, наречена секунда етапа. Той също е единствената еспада Story Resurrection. Ичиго, разбира се, не се отказва и виждаме един от най-добрите моменти. И така Улкиора убива Ичиго. Рохиме почва да се чувства безнадежно, защото се пробва да го възстанови, но не работи и му казва да я спаси. След което Ичиго се събужда с неговата брутална нова форма. От тук нататък Ичиго просто прави Улкиора на нищо. Дори спира едно от копията му с ръката си. Той го реже и го довършва с Еро, но без контрол над тялото си той атакува Урио. Но Улкиора го спасява, като отряза единия му рог. След това неговата дупка се запълни от бързата му регенерация. И понеже Ичиго унищожи органите на Улкиора, той се разпада и умира. И така, това е част едно от Аранкар Арк. Ако ви харесва такъв тип видеа, ми покажете с един лайк и се абонирайте. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.